Значи нестинарството е много стар ритуал. Незнайно откъде как е започнал. Дали е български обичай или е гръцки обичай. Защото гърците също са били нестинари. Легенда знам, съм чувал от моя прадядо Киро, който е бил съпруг на нейната дъщеря, баба Кяраца. Когато в село българи са чествали, тогава селото се е казвало Ургари или Вургари, на гръцки Вургари, Вургари, варвари. Са чествали техния празник Костадин и Елена. Костадин, така са го наричали. Идва турска потеря. Баба Нуна се изпречва на пътя и им казва: вие сте до тука. Тогава там омбашията ли, който е бил ръководител там на войската, казал: защо? Вие сте друговерци. Вие не трябва да пристъпвате на нашата земя. Той тогава казал: добре, що ме така? Вие като сте правоверни, хайде сега да видиме вашия Бог, дали ще ти помогне. И той наредил да нагласят голям огън, запалили голям огън и казал така: сега ти ще влезеш боса в огъня. Нека, вика, твоя Бог ти помогне. Турците наклали голям огън, баба Нуна се събува и преди да влезе в огъня, тя нещо е почувствала явно, прави сделка с омбашията. Но казва така: ако аз вляза в огъня, обещаваш ли, че повече турци тук в това село няма да стъпи? Той казва: да, обещавам. А ти ще станеш ли моя жена? Предлага й. Тя му казала така: аз ще стана твоя жена, ако направиш това, което ще направя аз. Гайрите тъпана засвирват. Тя влиза в огъня. Хората са плачели. Минал там танца, нали всичко. Тя отишла и му казала: аз ще стана твоя жена, ако ти направиш това, което аз направих. Той казал: не, аз не мога. Тогава, вика, ти изпълни това, което обеща. И оттам турската потера се прибрала и до ден днешен в село Българи не е имало набези на турци.